Ти си. Деян Йотов от Вижън. Оле. Значи това мач на хендикап. Мартин Цветанов от Спортинг. Добре. Иван Иванов от Връбница нападател. Ще взема Тихомир Крумов от Динамо София. Защитник, нападател? Защитник. Защитник Васил Печев от Райкомерс. Добре. Отново. Ще взема Симони Котов от Лоска Бронец. За защитник? Да. Добре. Сложи нападател, Не, няма. Той може да убие слон. Халф Илия Петков. Където искате. Тук ще взема едно острие. Михаил Бешев. Добре. От Кодвар? От Вижън. Добре. Аз ще взема Дени Костадинов от DXC. Защитник или халф? Защитник да изнася топката. Васил Сапунджиев от става на Вилмарк. Джилка халф? Халф един да вземеме Тафрата. Тафраджиев. Нападател... Тук ще се отдели Чернов от Търбан.